С разрешението на община Пловдив с цел запълване на дупките на главната участват ученици от 8-ми клас на художествената гимназия Цанко Лаврен от град Пловдив. И както гледам, вече се включиха и много хора, които не са от гимназията. Дупка тук излиза същество, някакво чудовище и то там продължава едни стъпки. Бяхме тръгнали по магазините и случайно видяхме, че тук рисуват и поискахме да порисуваме ние. Стъпките трябва да стигнат до книжаница, забравяй как се казва, мармалад ли да знам. И трябва да стигне до вратата, уша реклама, да знам. Готино е да се рисува цялата главна, ще стане много хубаво, ако нарисуваме цялата. Става някакъв спомен за града от нас. В нощта на музеите и галериите за пръв път на публика ще бъде показана тоалетната с стенописите на Златю Бояджиев. Правени са 73-та година и са, поне според мен, нещо много интересно като комбинация. Вкарва холандските пейзажи, в същия момент върху тях се появяват нетипично български типажи. Много интересни и предполагам, че за публиката тази нощ ще представляват голям интерес. Нощта на музеите и галериите. Не е просто вечер, тя е просто една нощ на музеите и галериите. Какво да ви разкажа? Идеята е да малко да се раздвижат музеите и галериите, да се раздвижи града, младите хора и да покажем какво е изкуството като начин на живот. Ами това е музика от края на 70-те години и тя е обоснована електронна музика, която е твърде много инспирирана от диското. Това се казва космическо диско всъщност, Cosmic Disco се казва. Очень нравится шопская салата, очень вкусно. Дюнера се слага месо, картофи, зеленчуци, сосови. Какво друго? Картофите пържени картофи, бланширани, много хубави. Специално производство. Отглеждаме ги в Сирия. И колежката голяма работа, бе. Пържената картофи, вие знаете. Слага се на фатурника, се пържи. Мият се, кълцат и се пържат. Белиш, режеш, пържеш и слагаш сол. Много важно. А между другото в масло стават много по-хубави, отколкото фолио. И, вообще, вот Болгария очень хорошая страна. Мы на море были тоже, да. Вот золотые пески. Ну, вообще очень хорошо здесь, конечно, и Пловдив, да, очень симпатично.
младите хора се обръщат към изкуството, защото е безплатно, защото е една вечер и защото нали, е повод за купон, например.